Здравейте, приятели! Аз съм Мончела, започва Zoom. И тази година най-добрият европейски фестивал Exit ни бе подготвил страхотни изненади. На Денс Арената феновете на електронната музика се радваха на общ сет от Афроджак и Куинтино, който даде кратко интервю специално за българските фенове на денс музиката. Оказа се, че и дъбстеп гурото Скрилекс си пада по жанра. След уникалното си шоу на главната сцена, той се присъедини към партито на Денс Арената и пусна няколко трака заедно с Афроджак и Куинтино. Купона бе епичен, нека видим кадри. Здрасти, и за първи път ли си на Exit Fest и как се чувстваш в Сърбия? Радвам се, че съм тук. До сега не съм бил в тази страна, а участвам в най-големия им фестивал. Тук има около 30 000 души и е много вълнуващо да пускам заедно с Афроджак пред всички тях. Кажи ми повече за приятелството си с Афроджак и предизвикателство ли е да миксираш рамо до рамо с него? По принцип, бек-то-бек сетовете винаги са предизвикателство, защото не знам какво ще направи другият или в момента, когато искам аз да водя, ще поиска и той. Но с Афроджак добре сме се сработили, пускали сме много пъти по този начин и всеки път се получава. С него се забавляваме, докато пускаме и между нас има енергия, която не усещам с други хора. Колко успешна бе 2014 година за теб до сега? Страхотна година за мен. Пътувах по целия свят. Пусках на най-големите фестивали от Лас Вегас до Exit Festival в Сърбия. Постоянно имам участие и в същото време успях да запиша много нови тракове, които нямам търпение да издам през следващата година. Така че това е може би най-динамичната ми година до сега. Пътуваш много, забелязваш ли някакви разлики в тълпите по партитата в различните държави? Преди време имаше голям контраст в публиката навсякъде, но сега електронната сцена е огромна и в Мексико, и в Ню Йорк, и на Exit, и в Азия. Всички масово се забавляват и поудяват, а моята е най-добрата професия в света. Ще ми разкажеш ли за хита си Go Hard и видеото към него? Има доста гледания в платформата за споделяне. Каква е тайната за успеха на такива парчета? Имам най-добрата тест платформа. Когато съм на фестивал, например, пускам ново парче и гледам реакцията на хората и така преценявам. Трудно е да издадеш трак, който не си пускал и ти харесва само на теб. Допитваш се до публиката и ако на тях им харесва, значи става. Започнал си кариерата си рано, бил си едва 18 годишен. Как се отразява това на ежедневието и живота ти и как се промени той? Най-основното е, че спя повече в самолети, отколкото в леглото си. Навсякъде е красиво и продължавам да се срещам с хора. За първи път посетих Южна Америка наскоро и е много интересно да научавам за различни езици и култури, а това е най-хубавото нещо в живота. Където и да се намирам, искам всички да изкарат най-добрата нощ от живота си. What's up, everybody? My name is Quintino and you're checking The Voice TV. It's amazing and I hope to see you soon. Bye-bye.